Както вече стана ясно, аз правя проект за моето щастие. Щастието на този етап ще го дефинирам съвсем просто. Щастието за мен е просто да се чувствам добре. И аз искам да се чувствам добре колкото се може повече. Затова ще работя над различни техники, които и идеи, които ще да ме накарат да се чувствам възможно най-добре. А, За мен ключа към щастието е промяната. Защото няма логика ако аз се чувствам ядосан, примерно, или нервен, или стресиран от нещо, което ми предстои и така нататък, и не се чувствам добре. За мен няма логика да продължавам да правя абсолютно същите неща, които съм правил до този момент и да очаквам нещо да се промени от само себе си, да почна да се чувствам добре и да съм щастлив. Според мен има нещо, което аз трябва да променя много често вътре в себе си, за да изляза от цялата тази ситуация и да се чувствам отново добре. Така че промяната за мен е ключа към това щастие. Самата промяна ще я извършвам с навици, но за тях ще задълбая друг път повече. Нещо, с което реших да започна тази седмица, нещо ново, про моята промяна, е това да започна да тренирам отново. Предния път, като тренирах, беше преди години, преди да заминем за Канада. Може би 2 години съм тренирал доста сериозно, с режим, с 5 пъти ходене в седмицата на фитнес. И тогава наистина се чувствах добре, имах много яко тяло, всичко беше супер, обаче после дойде детенцето, дойде Канада и в момента не съм в тази форма, в която бях преди. И затова нямах търпение да започна отново, защото си спомням как се чувствах, когато тренирах, но исках да го направя, да направя започването си с стартирането на канала и затова това е първото нещо, което чувствам, че искам да започна да правя. А, Вярвам, че тази промяна и започване да тренирам отново ще ми донесе само хубави чувства. В началото ще е трудно, обаче в последствие първо ще мога да сваля цялата мазнина, която съм натрупал вътрешна и външна, която със сигурност ще ме накара да се чувствам добре. Защото не знам дали има човек с Шкембе, който да е щастлив да е с Шкембе. Ако мога да избирам между това да е с Шкембе и да не е с Шкембе, ми се струва, че би се чувствал по-добре, ако няма Шкембе. Освен ако не използваш Шкембето си да си държи чипса и биричката на него като масичка, тогава не знам. Но както и да е. А, Да, вярвам, че метаболизма ми ще заработи по-добре, ще се избавя от много схващания, които имам от стоенето пред компютър цял ден, както гъза, който ме боли и дори в момента. Всъщност това няма да ми го прави, друго ще го прави, ама полека-лека ще стигнем и до там. Когато започна да трупам повече и мускулна маса, ще започна да изглеждам по-добре, което ще ми донесе самочувствие, което също ще ме накара да се чувствам добре. Така че в in the long run, както се казва, това може да ми донесе само позитиви и затова започвам с него, но много малко. В момента ще е по 10 минути, само 4 упражнения едно след друго, докато не, не заработят тези ръждясали вериги, не ги подкарам отново. Искам да мотивацията, която имам за това нещо, не искам да я губя от това, че съм се пресилил. Затова почвам съвсем мъничко, дори неусетно и постепенно знам, че ще започна да усещам хубавото и ще искам да продължа да надграждам над това. И така, това е в общи линии. Може да видите какво съм приготвил тази седмица. Ето така изглеждах преди. Това е Турция 2022 година, а това е Гърция 2022 година. Точно преди да заминем за Канада. Тогава изглеждах добре отдалеч, а сега съм далеч от това да изглеждам добре.
Така изглеждам в момента. Това съм го направил с биричка и с стоене много дълго време на стола, без никакво движение. Джигъл, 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 джигъл. Нормалните хора първо се показват дебели и после се показват във форма. Но аз не. Обратно. Въпреки всичко, ако стегна, може да се видят някакви остатъци от миналото ми тяло. Но отдавна не съм стягал така, чак се уморих. Ама биричката не се умори да я дигаш. Та има на какво да поработя определено. Сега ще ви покажа къде ще тренирам. Ето това е стаята, детската на Алекс. Тук смятам да тренирам, защото си има меко тепихче, което ще ми дойде доста добре. Само се надявам жена ми да не ме убие. Така че ако не ме гледате следващата седмица, значи ме е съсипала. Ето, това даже Алекс тренира повече от мен. Както виждате. Ето я и Кайли. Кайли, кажи здрасти на зрителите. Руф, руф. Така. Да, забравих да кажа, че това, между другото, няма ли бутон за превключване от едно на друго? Искам да мога да не се налага всеки път. Направих снимка. Така, погледайте ми малко шкембета през това време. Доста съм ненаясно с снимането през телефон. Трябва да има някакъв начин. Може би ако пал. Неопределено не е като подозирам. Както и да е. Забравих да кажа, че тренировките... Тук ще правя коремни преси, ще правя клекове и коремни преси. Започвам леко. Тук изкарах една реликва от едно време като тренирах. Ето го този лост. Доста е раздрънкан и по принцип не е за тази врата. Обаче ще се мъча да го вкарам в употреба. Тук захваща горе-долу. Ето, на някакви милиметри тук. Но трябва да гледам просто да не се прибия, което е напълно възможно. Така че ако не ме гледате другата седмица, може да са две причини. Или жена ми ме е прибила и съм в болница. Това е даже добрия случай. Или съм паднал от лоста и съм си счупил главата. Това е за сега. Сряда е, сутринта, 8 часа някъде. И ще ми да препсувам, но не знам нали мога да го правя в YouTube. Но мъчим се да се разболяваме и тримата. Първо беше Алекс, сега и ние с Билянчето. Днес планирах да направя първата си тренировка. Все още планирам. Но ще е трудно. Алекс от 4 сутринта до 5:30 ни разказа играта. После заспахме всички за 2 часа и пак се събуди с крясъци. И сега чувам, че реве нещо оттатък. Но въпреки всичко това, вярвам, че ще успея да събера сили и да направя първата си тренировка. Стана 11:30 и няма шанс да тренирам днес. Въпреки всичко мога да се напъна, но не мисля, че се заслужава. Не всичко е на всяка цена. Имам доста неща, които трябва да свърша днес и Алекс в момента спи, но не се знае до кога. Жена ми има работа навън. Така че да се надяваме, че утре съм по-добре и ще стартирам.
9:30 е на следващия ден, четвъртък. И все още съм малко болничък, но хубавото е, че тази вечер поне поспахме доста добре, с изключение на едно ставане в 2 часа за кратко. До 9 часа спахме всички, чак се очудих. Но явно всеки му е трябвало сън. Какво носиш, Алексче? Мяу, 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 мяу. Книжка. Какво поглеждаш ти? Какво поглеждаш? Та днес вече вярвам, че ще мога да тренирам. Настана време разделно. Часът е 3 без 10 и е време за първата тренировка. Ето как изглежда сега в момента стаята. Първо трябва да си я подготвя. Разбира се, че бомба е паднала. И захващам се. Не е смешно. Добре де малко. Ама сега се уча да снимам. Бъдете малко по-снисходителни. Ще живее ли, докторе? Рано е да се каже. Тук Биляна ме разсея. Иначе 100% можех да направя още 140. Току-що приключих тренировката. Вече даже мога да дишам по-добре. Но още сърцето ми бие страшно силно
и чувствам се леко, все едно ми пада кръвната захар. Но наистина аз не съм извършвал такива усилия, движения и така нататък от месеци. Само стоене пред компютъра и работа и вкъщи цял ден и с малкия. Единствено малкия, който ми се налага да нося повече и да дигам на ръце. Но не може да се сравнява. Така че искаше ми се да запиша колко време ми отнема, но не е било повече от 10 минути. Със сигурност имам време за това. Ще започна така с малки тренировчици. И така. И така, докато аз тренирах, ето какво жена ми приготви като награда за шкембето ми, че се престраши да тренира. За да не заслабна. И така приключи първата седмица. Успях да направя 2 тренировки. После събота и неделя не съм снимал нищо, защото беше много тегаво време за мен. Започна новия месец, с него и счетоводството, което се отказах да правя в името на това да си завърша 2 видеа и да ги пусна в неделя както исках, но и това не стана, защото изглежда имам проблем с горния имплант, което ми се отрази на окото, което много ме болеше. Лявото събота и неделя едва работих, даже тук все още имам iPad, с който се мъчих да работя. В крайна сметка не можах да си завърша видеята. Днес е понеделник, когато снимам това, но това само ми показва, че има неща, които са извън моя контрол и не трябва да оставам това да ме спре. Няма значение дали съм искал да пусна видеята в неделя и не съм. Важното е, че това няма да ме спре и ще ги пусна независимо кога. Продължавам да работя върху тях и ще станат нещата. Със сигурност с времето ще стана по-добър и в това, но няма да се откажа. Това е, благодаря, че изгледахте това видео и до следващия път.